пипнали цяло. С стъписването на ЦСКА 1948 през първото по време ли повлияза крайния изход на този двубой според вас? Много правилно го казахте, да. Първото по време загубихме цели 45 минути. След смените, които Тошко направи, имаше... Така, върнаме се в мача, но накрая вече всичко беше толкова стихийно. Трябваше да покажем по-голям характер, повече един отбор да спечелим. Това е футбола, така се печелят финалите. Смятате ли, че липсата на повече опит на футболистите точно в такъв тип мачове, финални срещи, е причината за слабия старт? Едно от нещата можем да разсъждаваме и да мислиме, че така. Да, защото де-факто, доколкото мисля, че само Марбаев е играл финал и е печелил, други в състава нямаше. И това е факт, липса на опит, но трябваше по-голям характер, по-агресивни да бъдем. Защото Лудогорец, когато им дадеш възможност и пространство да играят, те са опасни и силни. Трябваше да имаме по-голяма агресия от наша страна, а това не се показа и мисля, че това беше кучето в срещата. Зависеше ли и зависи ли съдбата на Тодор Янчев в начало на ЦСКА като треньор от този двубой? Нищо на никого не зависи. Нормално е, когато няма резултати, да има така напрежение в отбора. Надявам се, ако има такова, ще го успокоим, защото предстоят ни важни мачове, които трябва да излезем и победители, защото да правим една серия от неуспешни мачове като резултат. Надявам се сега в неделя да постигнем положителен резултат и всичко да завърши хепи енд. Целта остава участие в евротурнирите? Разбира се, това, ако ние не се класираме, то ще бъде голям провал.